национален ученически театрален фестивал Климент Михайлов, Русе, със специалната подкрепа на Орбител. Театрална студия при регионална библиотека Любен Каравелов, Русе. Женитба по Николай Василевич Гогол. Постановка Орлин Дяков. Класика Николай Василевич Гогол. Той е роден през 1908 година в Украйна, написал редица произведения, като например Резон, Мъртви души, Женитба. Като се замислиш през свободното си време, тук видиш дошло време, да се жениш. Че какво па? В края на краищата живееш и накрая на такава мръсотия се получава. А ето, струва ми се, вече всичко е готово. И сватовницата вече 3 месеца обикаля. Дори на мен някак си ми става гузно. Здравей, Капо Ивановна, заповядай, вземи стол, седни, кажи как е, разправяй, как е викаха нея, Мелания. Агапия Тихоновна. Ами сестрата защо за как? Ох, а пък сестрата е камерна къща в московската част на 2 етажа. Една такава доходна същинско удоволствие. Само Жизаня плаща 700 за джукяна, а винашката и там много хора си оставят с парите. Има и 2 дървени пристрои. Едната съвсем дървена, другата на каменни основи. Дървената е лошичка. Ама всяка дава по 400 рубли доход. Ами освен тази, няма ли някоя друга? Че каква друга искаш? Тази е най-хубавата. Мига не е хубава. И целият свят да обиколиш по-хубава няма да намериш. Ти, ела в други ден, знаеш пак така. Аз ще си полежа, а ти ще ми разправиш. За Бога, вече 3 месец се обикарам и полза никаква. Само лежиш. Ми да. Какво ми да? Трябва да станеш, нали? Трябва да я видиш. Да, е хубава. А пък като знаеш, направо ще ти изпекат очите по нея. Една такава високичка. Така е, добре. И тук има. Така е. Една такава. Така е. Седи си бял ръмена сладка като ябълка. Ето тук вече ще бъдете доволен. Няма ли някоя друга? Нали ти казах, тази е най-хубавата. Не можеш да намериш по-хубава. Ами, тогава ела в други ден. За кой път вече ще разправяме? Няма да идвам в други ден. Бързо ставай, пак ще искаха стане да тръгваме още докато е за. Ама сега! Не виждаш ли какво е намръщено време? Ще изляза и ще заваля. Ще заваля. Къде не пускароти? Ами ти какво правиш тук? Трябва да видя маската какъв някой ме ученици мене. Голяма работа, че без нея не може. Жени тук с носа дошла, мигари пускароти. Ниска? Че какво? Бог прати благодат. Бог прати благодат, ама че мерзаве.
се казва. Значи тайничката, а? Отново леничко път, интересува се някакъв си каро! Лело! Поп! Да, този. Любовно писмо. От гледната страна статията изказва голямо съчувствие. Някаква стека пречи. А кой мислиш, че ще бъде статията Поп? Не знам. Аз пък знае кой. Кой? Ами един добър търговец на сукно, Алексей Димитрович Търков. Сигурно не е той. Хващат се на бас, че не е той. И как да не е той? Косата му е такава руса. Няма друг статия Поп. Не е така. Статията Поп тук означава горяни. Търговецът статията Поп. А как ти го от нас? Ако беше жив твоят баща и компъртали, Монтич, сигурно не би говорила така. Той като извади се една голяма ръка и като кажеше на вас. Казва на онзи, който се справи да бъде търговец. И няма да дам дъщеря си, казва на полковник. И синът си няма да дам да служи. И като извадеше на такава голяма ръка. А ръката му, голяма като лопата. И като удареше. Право да ти кажа, той загроби майка. Иначе покойницата щеше да живее по-добре. Дали искаш и на мен да ми се падне такъв стълб мъж? За нищо не се да ни бих бил търговец. Но Алексей Димитрович не е такъв. Не искам! Той има брада, ще почне да яде, всичко ще потече по нея. Не искам! Лука! Що за глупост? Нищо не пожегувай се. Слушай, по-скоро аз трябваше да ти се сърдя. Ти от мене, твой приятел, всичко криеш. Намислил се да се жениш, а? Кой? Аз ли? Не съм tako дори помислял. Ама уликата е на лице. Казвай, как ще той прочие? Дворянка ли е, или търговка, или чиновничка, или каква е, как се казва? Агафия Тихонов. Агафия Тихонов на братаклиство. Не бе, Купердягина. Купердягина. На Шестолавършна майче живее. Съвсем не, по-близо до Пески на уличка Милна. На уличка Милна, веднага зад дюкяна дървената къща. И не за дюкяна, за винарската. Как за винарската? Нищо това не знае. Ами, значи, точно като излезеш на уличката, точно пред теб се показва една будка. Като минеш будката, свиваш нараво и точно срещу тебе дървената къща, в която преди живееше швачката с сенатския старшичек секретар. При швачката няма да се може. И веднага след нейната къща се показва една камера, в която, значи, живее цялата Агафия Тихоновна. Добре. Сега ти вече можеш да си ходиш, до теб няма нужда вече. Мига ти сам искаш да наредиш сватбата. Сам ти вече не се държи. Че отде ще вземеш добър дворян. Селилницата не можеш да намериш. Ако Ивановна ще ми намери. Тя обеща да ми намери най-добрия. Но тя е мъжкиня. Ясни на душата, че ти вече ще направя. Ако Ивановна. Кажи, разправи, има ли? Има, ау! По твоя нареждане всичките къщи съм обиколила. Изпотреба се, по караули и по министерии се да трудих. Ти знаеш ли, че нас малко щяха да ме прибият. Аз на твоята госпожичка за всичко съм готова. Ама диагентчета съм ти намерила, откакто святството и докато светува не ги имало такива и не ще има. Хубаво е чайчето. Днес някой тя ще дойде. Ама аз побързах да ви предупредя. Ама... Ама, как така днес? Мила моя Фьоко, ама се боя. Не се плаши.
прави глупости, че момата глад такава, накава. Колко движимо и недвижимо притежава? Толкова и толкова, драги. Жишкочко не е Не дня. призбора още една такава думичка, че ми е срам да ви я кажа. Думичката е важно. Още кой? Още имаш ли още кой? Николай Иванович Джаночки! Той пък е такъв деликатесен, а устните му малина същинска. Чудо човек, казва. Аз искам момата да бъде добра, възпитана, па и по-французски да приказва. Да, човек с тъмно поведение, немска направа, той си видите такъв. Неше! И гръченцата му. Мъничка! Не, на мен тези нещичките не знам. Абе, нищо не виждам в тях. Щом искаш по-набит, вземи Иван Павлович. По-сладък не може да влезе в тези върхи. А как се казва? Иван Павлович Пърженеца. Колко? Абе, лело! Ама това е името. Боже мой, слушай, Бьовнички, как така накласкал мъжа за него? Веднага ли ще започна да се нарича на Гафия Тихоновна? Пърженеца. Господ знае, що за име е това. В Русия има такива греховни приятели, че само да плюеш и да се прекръстиш, като ги чуеш. Що не ти харесва приятел, вземи Балтазар, Владислав Верхей. Какво му е това? Хубаво. И да сега всичко му е на мястото, само че не се сърди. Има само една опласка. Няма мебели до тия. Ама, ти само за чиновно се изборяваш. Ами, пият ли? Ето това кажи. Че пият. Ама пък са такива тихички, като го френазичните. Не, искам моя мъж да бъде пияница, не. Що не искаш единия, вземи другия, нали? Няма по цяла седмица да се мъкнат пияни. Те някой ден ще се дотръснат. Те някой ден ще се домъкнат и тръгвали. Чайчко. Какво слагаш ми, да? Пърженеца! Има още! Тези са по-добри. Кой е той? Той да искаш и придворен съветник и орден носник. Ама не ходи ли си такъв тежък, не можеш го измъкна вкъщи. Още кой? Ти тук избори всичко. 5, каза, че са 6. Мигърста ти малко, гледай как те окоръжи изведнъж. А отдеве се беше изплашила. Майче някой звъни. Брати, тази работа не бива да се отлага да вървим. И какво? Веднага да тръгвам. Но че защо, моля ти се, само няма да се стесняваш. Ще те оженя, така че няма и да усетиш. Сега ще видим при момата и ще видиш как всичко ще се нареди изведнъж. И веднага да тръгваме. Добре, де, погледни сам на какво ти прилича стаята. И ти сам по цял ден лежиш на гълка като дембел. Аз сам си знам, че ред у мене няма. А пък като имаш женичка, така си себе си и нищо друго няма да познаеш. Ще имаш канапенце, кученце, някакъв щиглет в клетка, ръкоделие. И представи си, лежиш на канапенцето. И при теб се присламчва една женичка. Една хубавичка. Почва с ръчичката де. Дявол да го вземе, като си помислиш само какви ръчички има. Ляко, братко. Ама какво приказваш, братко? Мигър само ръчички имат. Те, братко, имат. Защо ли да говорим? Те, братко, дявол знае какво ли няма. Право да ти кажа, аз обичам до мен да седи хубава женичка. Да, видиш ли, сам разбрах. Сега само трябва да се нареди. Сватбената доставка и прочие, всичко това ще свърша аз. Шампанско и по-малко от една дозина не бива, пък както искаш, тя сигурно има една дозина комити и реги, там и разни други неща. Ама чакай, ти така се горещиш, че сватбата сякаш вече е станала. Че защо, моля ти се, защо да отлагаме? Ти нали си съгласен? Кой? Аз?
сега те не жени бяха, сега и гънат жени. Но замисли се, какво си ти сега? Един дръвник, нищо повече. Нищо не струва, клопак и половина. А тогава около тебе ще има печица. Такива едни мънички. И не да речеш 2 или 3, а цели 6. И представи си, ти сега си сам експедитор, надворен съветник там, кабо се знае какъв си, а тогава около тебе ще има експедиторчета. Такива едни вагабончета. И ако видиш най-малкото от тях, идва при тебе и почва да те дърпа за косата, а ти само отговаряш ще бъда с големи гимназисти и всичко ще разпъна! Нека му съветник ще те прежа! Те търка! Ей, по-хубаво, брат, не се спака. Ей сега. Слушай какво Иля Фомич Кочкарев. Я иди сам. Се поудаваш ли? Слушай сега, Иван Кузмич Кочкарев, кой от нас се жени, не мога да разбера. Тикай ръката. Ти или аз? Кажи ми, моля се, кой от нас се жени? Ти или Ама още не съм съвсем готов. слушай какво, нагласи се напълно, облече се, аз подлякох, и сега изведнъж не искам. Кажи ми, моля ти си, не си ли глупак, не си ли глупек, не си ли свиня, след всичко това? Стига! Ще тръгна ти кажа! Ще тръгнеш, ми къде ще отидеш? Чудо, човек! Ни се води, ни се кара, да ми стои никакво, ще те наругая. Това се свърши, че сега не те ругая. Майче, някой звъни. Оля ви те, кой те, някой от енергетите. Ама, стане съвсем разхвърляно. Донячка! Ела! Ще почакам. Само, че да не закъснея. Излязох само за минутка от департамента. Тук видиш хрумнал на генерала. О! Къде е екзекуторът? Малко отишъл да се огледва. Само да не ви даде такава една момаче. Погледна още веднъж описа. Каменна двоетажна къща. Да, един брой. Две пристройки, едната пристройка върху каменни основи, другата дървена. Делошечка, един брой. Файтон. Един брой. Шейна за 2 коня. Един брой.
Един брой. Взими сребърни лъжици. Разбира се, за една къща са нужни сребърни лъжици. Бели си чешуви, 4 големи органа и 2 малки. Белел салфетки, това вече са драголи. Впрочем, всичко това трябва да се провери по документите. Защото сега ти обещаваш и къща, и екипаж, а като се ожениш, ще мина само душеци и органи. Влезте! Моите почитания. С Господи на разделесната домакиня ли в тази къща имам честа да го водя? За семейство с батото аз дори нямам сестра. Извинявайте. В момента на този човек ми е нещо подозрително. Майче, той е дошъл за това, за което и аз. Вие, навярно имате някаква работа с стопанката на къщата? Не, защо? Никаква работа нямам. Аз се от 10 от разходка. Слушай, че от разходка иска и той да се жени по деца. Моля се, миличка, почисти ме малко. Много неща, знаеш какво напрашил. Отзад на гърба нищо ли няма? Не, там строим се. Взе това стуканце Ингилиш, любов трае само. През 1995 година, когато нашата ескадра беше в Сицилия. Аз го купих още като мичман и се учих мандир от него. Как е позволите ми да узная Сицилия? През 801 по времето на Павел Петрович, както произведе лейтенант, самото беше съвсем новичко. През 814 извърших пътешествие около света. Само го обърнах и 5-10 години го нося. Казахте ли току-що в Сицилия? Но сега е почти като нов. Прекрасна! Ние цели 34 дни ще бяхме там. Гледката ви доложа възхитителна. Такива едни планини. Е така дръпне някакво конество и навред италианите. Такива ни деца. Аз не иска да ги клюнеш. И добре образовани, а? По превъзходен начин. Така са образовани, както нас май само градините. Случваше се, вървиш си по улицата. Руски лейтенант. Натурално, тук е полети. Златни ушивки. И едни такива мургави хубавелки. И те имат на всяка къща балкончета и покриви. Като този покрив. Съвсем плоски. Някой път гледаш и седи там. Някой е трендавче. Натурално. Облечена. Тук има някакъв си купринен пат. Корсетче, дамски разни обици. С една дума, такова едно сладко парченце. Позволите ми да ви задам един въпрос. На какъв език се изясняват в Сицилия? Ами натурално, всички по-французски. И всички ли говорят по-французски? Всички! Вие дори няма да повярвате това, което ще ви доложа. Ние ще бяхме цели 34 дни там. И ние една дума че видях на руски. Ние една дума. Но вземете нарочно тамошния прост селянин, който при нас на гръб взяка окото. Попитайте се, кажете му, дай браче хляб. Кажи му, дай браче хляб. Кажи му, дай браче хляб. Дай браче хляб. Не разбира. Дай браче хляб. Дай браче хляб. Гледахме селянина. А опитайте, кажи му, добре, да ще хване. Или взлате вино. Татачи вино? Ще те разбереш да тъчи точно това ще лесе. Позволете ми да узная с кога честа да се изяснявам. Живак, позволете от своя страна да попитам с кога честа да се изяснявам. Колежки асесор Иван Павлович Пършения чак. Да, и аз. Какво? Похапнах, Той ми се, че вие не ме разбрахте както трябва. Пършения деца, това е фамилното ми име. Но какво да се прави? Аз исках да помоля генерала за разрешение да се наричам Пашеяйче. Но моите близки ме разбедиха. Казват, че прилича на куче си. Пьоко, здравей, кажи какво става? Здрава съм! Ти помни, само кораж и нищо повече.
желаете да влезете в предприятието за доставка на дървен материал и дърва. И затова като екзекутор на служба на държавна работа реших да проверя какъв е дървета, какво количество и по кое време можете да ни доставите. Макар и да не влизаме в никакви дървени предприятия, благодарим ви за посещението. А как се казвате? Колежкия сесор Иван Павлович Пържения там. Вие по каква причина? И аз виждам в вестниците обявление за нещо си. Така и казвам се да отида, а времето се оказа хубаво. Попъде на всяка етревичка. А как се казва? Батазар или Живатин втори. Имахме друг Живатин, госпожо, но той по-рано излезе в оставка. Беше ранен под коляното. От шума така странно минал, че самото коляно знаех да сегнал, а живот пробил, като и глая прошил. Така че когато се случи да стоиш с него, се чим, че исках да даде с коляното създател. А вие по каква причина? Значи по съседство, понеже съм доста близко съседство. Да не видиш живеете на съседната улица Тулупа? Не, за сега живея още на Пески, но имам намерение след време да се прибеда на сам на близо тази част на града. Вие? Но как? Нима не ме познавате? И вие ли, госпожите? Доколкото си спомням, вас въобще не съм ви виждала. Но припомнете си, сигурно сте ме виждали някъде. Наистина не си спомням. Да ни пита беше... къде беше? Бирюшкини! Именно Бирюшкини! Вие не знаете каква история се случи с нея. Каква? Ожени се? Това би било хубаво, но кръка си щупи. Да, и много го щупила. Една вечер, като се прибирала от гости с кучашът и караската, кучашът бил много пиян и обърнал караска и тя ще щупила кръка. Да, спомням си, че нещо такова стана. Или се ожени, или се щупи кръка. Да. А вие как се казвате? Не ме ли познавате? Ира Помич, Кочкарьов. Жена ми след за това говори. Нали сме роднина, позволете. Моят приятел Иван Кузмич Подкаросин, надворен съветник, експедитор по служба, така усъвършенства перфектно своята част. И как се казва? Подкаросин, Иван Кузмич Подкаросин. Цялата работа върши това. Директора само да изречения поставя. Странно е, гледа. Да. Отзара да съвсем поречена дъжд, сега като че премина. Да. Това време вече на нищо не прилича. Нищо не ми прилича. Понякога ярко, а друг път съвсем дъждово. Да. Много голяма неприятност. Виждам, Сесилия, драга, бяхме се скадра. Пролетно време. Ако през мен ден, то ще дека нашия февруари. Слушваше се излеж от къщи слънчев ден, а тук виж. Дъждец. Май наистина дъждец. Най-неприятното от всичко, госпожице, е когато в такова време седиш сам. На жения човек не ще е друга работата. Не му е скучно. Ако си самотен, тогава е просто. Наистина смъртно. Това може да се каже. Ама какво говорите? Просто измъчване? Разкайваш се, че си жив, не дай Боже да изпадеш
изпаднеш в такава ситуация? Ама какво ще правите, госпожице? Ако ви се наложеше да си изберете предмет, позволете ми да узнае вашия вкус и извинете, че така направо. Каква служба смятате вие, че е по-прилично да бъде мъжът ви? Бихте ли желали, госпожице, да имате за мъж човек запознат с морските произшествия? Не. Най-добър мъж според мен е човек, който почти само управлява цялото отделение. Кой? Това искате да пренебрегнете човека, който почти само управлява цяло отделение и е служил в пехотата и знаете преди обноските на висшето общество. Госпожице, моля ви се, разрешете вие. Кажи нещо. Какво е вашето мнение, Агата Тихонова? Кажи благодаря, приятно ми е. Какво ще кажете, Агата Тихонова? Добър ден! Всички си отидоха. Какво значи това? Навярно се е случило нещо. Нещо такова относно дамския туалет. Те са поправи нещо. Фьокор, какво се е случило? Какво да се е случило? Нищо не се е случило. Ами, какво ти е? Ами, що се засрамите? Засрамили сме. Съвсем не изконфузите. Скани ми вечера на чашка чай. Чай! Ето за това не обичам за тосанята. Почнеше тя. Не може. Пък заповядайте утре, други ден на чашка, пък трябвало да се помислим. Работата е нищожна. Нищо благоволно няма. Дяло взял съм 2 човек, няма време. Довиждане. Довиждане. Ама стопанката си е пива, а? Абе, не е лошо. Ама стопанката е хубава, ако вземе този глупак, че се влюби, сигурно ще вземе и да ми пречи. Изобщо не е хубава! Изобщо не е хубава! Има дълъг нос. Я съм на същото мнение. Не е това, което трябва да бъде. Аз дори мисля, че тя едва ли е запозната с обноските на висшето общество. А пък и дали знае френски? А вие, ако смея да попитам, защо не опитахте? Защо не заговорите с нея на френски? Може да знае. Вие мислите, че аз говоря на френски. Аз не съм имал щастието от подобно възпитание. Моят баща беше мерзавец, горбето, но и него мисля да ме учи на френски език. Аз тогава бях опитен. Да се науча, сега да ме беше понабил хубавичко. И аз бих знаел, непременно бих знаел. Ами сега, когато не знаете, каква полза за вас е тя? А, не! Жената е съвсем друго нещо. Тя трябва да знае. Непременно трябва да знае. А пък освен това тя има и това, и онова. Всичко ще бъде не както трябва. Да отидем да изпушим по една лула. Не сме ли по един същи път? Вие къде живеете? Чернопески на улица Петровска. Да, аз на острова, на 18-та линия, но въпреки това ще ви го изпратя. Ами ние какво чакаме? Кажете, нали стопанката е хубава? Абе, като се замисля, не е хубаво. Казва, брат! Нали преди малко се съгласи, че е хубава? Ами съгласих се, но сега като почнаха да говорят дълъг нос и дълъг нос. Взех, размисля. А пък и френски не знае. Това пък какво е? Защо ти на тебе френски? Една дама трябва да знае. Абе, де да знам?
Тя е хубавица. Просто хубавица. Такова момиче никъде не можеш да намериш. Хареса ли ти в началото, а? Абе, май ми хареса в началото, ама сега като почнаха долу. Слушай какво, те нарочно така да справят, за да те отклонят. И аз не я хвалих. То така се прави. Ама виж сега, ти погледни очите. Аз не знам какви са тези очи. Говорят, дишат. А носът ти, Боже Господи, какъв е този нос, бял като сметана. Па и сметаната не може да се сравни с него. Ти, братко, сам хубавичко разгледай. Абе, тя май наистина е хубава. Хубава е, разбира се! Как да не е хубава? И сега само трябва да я разкриеш сърцето си. Виж, това няма да направя. Защо? Ами, ние сме много. Нека тя сама си избере. Ама ти от конкуренция ли се плашиш, а? Искаш ли да ги разкарам всичките за една минута? Но как ще го направя? Това вече си е моя работа. Ти само ми дай дума, че след това няма да се откажеш и ще се ожениш веднага. Ама ще ти дам. Защо да не ти дам? Ето, аз искам да се оженя. Само това ми трябваше. Иван Павлович, макар да е едър, ама е много личен мъж. Кажете ми какво да правя. И Балтазарович е мъж достоинства. Колко е трудно да се реши човек. Просто не може да се изкаже колко е трудно. Ако узмите на Никанор Иванович се прибавят към носа на Иван Кузмич, па да вземе ми свободно държание, каквото има Балтазар, да се прибави към това и дрената, каквато има Иван Павлович, тогава веднага бих се решила. А сега и дичането й. Просто дори главата започна да ме боли. Аз мисля, че най-добре е да бъда жрец, да поставя за всичко на волята Божия. Който ми се падне, той ще ми бъде мъж. Ще ги тия на тръбички, ще ги сложа в чантичката, па да става каквото ще. Какво положение на момиче, пък и особено влюбен. Никой мъж не ще разбере това и не ще иска да го разбере. Ето ги, вече са готови, остава само да ги сложа в чантичката, да затворя очи и да става каквото ще е. Ако Господ даде да извадя Никанор. Не, защо той? По-добре Иван Кузмич. Но защо Иван? Какво са по-лошо от тези другите? Не, който определя съдбата? Всичките се извадиха, а сърцето ми така бие. Да можех да извадя Никанор. Каква съм иска да кажа Балтазар? Не, който определя съдбата? Я най-добре Иван Кузмич! Но какво се оплашихте? Аз съм, наистина съм аз. Ля. Срам ме, вие сте подслушвали. Нищо не, нали съм свой роднина. Няма какво да се плашите от мене, да се срамувате. Не. Срам ме ще да. Наистина, вземете Иван Кузмич. Чудо човек, направо усъвършенства да прекрасно всичко и замислете се, каквото и да си говорим, това е Иван Кузмич. Иван Кузмич. А всичко останало, Никанор Иванович, Иван Павлович, там тя не знае какви са. Да, те са много скромни хора. Какво си скромни? Буен народ, помогните си всички до един. Сигурно много ми се иска
да бъдете пребита на следващия ден след сватбата. Боже мой, това е много лошо. Да, наистина нищо по-лошо не може да се измисли. И значи, според вашия съвет, най-добре да взема Иван Кузмич. Непременно Иван Кузмич. Сериозно, още го няма да ида да го доведа. А на другите не ма да откажа. Разбира се, че ще му кажете. Но как да направя това? Някак странно ми е. Ами кажете им, че сте още млада и не сте наклонна да се омъжвате. Ама те няма да повярват. Ще почна да питат ама защо, ама как така. Ако пък искате да свършите с тях изведнъж, просто им кажете. Пакайте се от тук до пак. Ама как може да ти кажа така? Ми опитайте, уверявам ви, след това няма да ги видите повече. Но това ще бъде вечер от дня. Пробвайте! Тук! Сигурно някой от тях! Не искам да ме виждате тук при вас! Нямате ли други? Задната врата! Задната врата! Аз нарочно дойдох малко по-рано, госпожице, за да поговоря с вас на съвет. Госпожице, относно, че навече предполагам, че ви е известно. Аз съм колежкия сестра. Началниците ми обичат, учениците ми слушат. Единственото, което ми липсва, това е другарка в живота. Сега аз намирам своята другарка в живота и това сте вие. Кажете ми направо, госпожице, да? Аз съм още много млада и не съм наклонна да се Как обръщам. ще млада ми? Тялото взелника ти те остава да се свършиш работата. Излете, госпожице, че може би много рано дойдох. Аз вече имах. На Иван Павлович, моите почитания. Да те взема дяволите с твоите почитания. И какво, госпожице, кажете ми направо. Да! Или не? Мислите, госпожице, че може би дойдат малко по-рано, колкото след да отдъхна приличието. Моите почитания. Какво, госпожице? Аз съм заед човек. Няма да е. Кажете ми да или не. Не трябва, не трябва, не трябва. Ах, не разбирам какво говоря. И как ти не трябва? Какво отношение не трябва? Пояснете се. Нищо не е това. Как така махайте се от тук? Какво означава това махайте се от тук? Да, много е важно да се оправиш стрипката. Кажете ми, моля ви се, момата, смахнете ли или какво? Да не се е случило нещо. Необясними постъпки. Избяга, започна да викаш тебе. Да му знаеш, що е това. Ами да, случват се такива работи с нея. Елате. Тя е смахната. Чекай, да не си е родина. Да, родина съм. А какъв родина, ако мога да попитам? Ами, бащата на моята Лена... Или не мога да ви кажа това. Тогава не прихващам така. А че още съвсем малка. Беше по-умна. Впрочем, смахната е пак добре. Докато не събре добаващите параграфи. Но тя нищо няма. Как така, че той ми каменната къща? О, кой ви каза, че е каменна? Да знаете как се е строили, между дублите са сядали всякакъв буклук. Трески, говорите? ами да, и само за да я заложат в банка. Заложи на банката! Еми, и лихвата за 2 години, не плащаме. А пък на мене бабата световница. Ах, изверг на рода човечески. Ако това е вярно, той може да лъжи. Бабата ми от най-строг ясно. Ще накарам да ми запея с друг глас. Вижте, аз да ви задам един въпрос. Признавам, не знае френски. Много ми е трудно да отиде сам една мома, знае ли френски или не. Как е пак там тази къща, знаеш? Не бъчам.
Абе, разбира се, аз много добре зная това, нали съм и роднина, жена ми е учила с нея в пансиона и тя била известна мързелана. Вечно е наказвали, че не си знае уроците, а учителя по френски просто е бил с пръчката. Аз още първия път, що ме видях, знаех, че тя не знае френски. Абе, подавайте френския бе! Но тази проклета световница. Ако знаете само какви думи ми я описа, живописец, казва, камени къщи, пристройки, бетон, жени, коне, си ми думи такова нещо и приказките няма. Ако ти беше са така, само да ми паднеш. Чаечка! Ето я, ява тук стара грешка, кажа аз как съм Значи така е, слугав ти ме бил по едва. От види жена лукаво за люди разправа. Нищо не разбирам, съвсем ме огушите! Значи така, а? Къщата била строена само с една тухма. От те разпадала жена патката, а? А може да е прямо това да се разбира, така оцелена жена! Знаеш. Ей, да не разпъдвахте, че момата знае френски. О, знае, но шатишко френски и понески всеки да знае! Всички маниери ги знае тя! О, не, струва ми се, че само по-руски говори. О, бързо! Ама това си е по-добре да се говори само по-руски! Така ще е по-добре! Ако може по-гърски, нищо нямаше да разбира! Господи, помилуй нас грешните. Те ще жени тя. Тя ли ще жени? Аз ще ви оженя. Ето, аз ще ви оженя. Ама как? Вие сериозно ли може да жените? Ми разбира се, който иска и каквото си поиска. Ако е така, поженете ме за тукашната стопанка. Васли, че защо ви е на вас да се жените? Е как? Позволете им да забележа, че въпросът ви е много странен. Но вие нали чухте, че те нищо няма. Да няма, не съд няма. Такава прелюбезна мома и без сестра ще се мине. Малка стаичка, тук антренце, малко параванче. А къде е френски? Тук. А параванчето? Тук. Не, по-добре да бъде параванчето едно. Не, тук си по-добре. Ами ако натретите ето. Не, тук си по-добре. Ама какво толкова ви харесва тя? Че, правичката да си кажа, харесвам за това, че е пълна мома. Аз съм голям любител на женската пълнота. Не. На вас, ама въобще не ви трябва да се жените. Е, как така? Ами вижте сега, аз ще ви оженя само че за друга. Не, аз за друга не искам да се женя, искам за тази. Добре, само че при едно условие. Вие няма да се бъркате в нищо и даже няма да се показвате пред момата. Ама как не? Един път трябва. Изобщо не трябва, да никак. Хайде, свървете си, аз ще ви се обадят вечера и така. Нищо не трябва, хайде, вървете си така. Виж това къде е по-болко. Да върви по дяволите. Френски бе. Колко? Хайде, довиждане. Какво? Почудоха ли се? О, почудоха си никой няма. Ама да знаете само как съм търпелила. Такова нещо никога не ми се е случвало. Ама колко е страшен този Иван Павлович. Сигурно ще бъде голям тираник с жена
Да, това вече 17 път ми се струва, че се случва. И все по един същ начин. От началото чули потръгва, а после ценеш до развръзка и се отказва. Да, това вече ми се струва 17-та мама. Стойте тук. Гостин! Ама аз все пак не мисля, че тя ме познаваме пред другите. Ама какво ти през очите направо те обожава такава любов, такава страст? Гори, гори. Наистина? Да, такива и имена те наречени. Те жените стига да поискат, какви ли не имена биха измислили. Такива, каквито за цял живот не бих измислил. Мутунчица, печурчица, хлебарчица. Ама какво са тези имена, братко? Ти само се ожени и ще видиш първите 2 месеца. Какви думи ще се заредят, така топиш. Наистина. Да, казвайте му като честен човек, сега само трябва да се нареди и да намери му. Ето е нея! Доведох ви, госпожице, смъртният, когато виждате тук. Още не е имало мъж да е влюбен и надали ще има, просто не дай Боже и на врага си не пожелавам. Бъдете по-смела с него, той много срамежлив. Ето така наведете поглед, после го продължете с поглед. Ето така мръднете си рамото някак. Нека да гледа мерзавецът, гледа! Ти стой тук, отивам до кухнята за малко латала. Приятно общество ще стоиш, нали? Ами вие, госпожите, обичате ли да се разхождате? Понякога приятели обичам, да. Какво ли ще бъде лятото? Не се знае. Желателно ли да бъде хубаво? Ами вие, кой цветец предпочитате? Ами, онзи, там, който мирише най-хубаво. Онзи? Да. Онзи? Да, хляб. Да. На дамите много отиват цветенца. Приятно за внимание. О, Боже! Вие в коя черква ходите миналата неделя? Във Възнесенската. А миналата седмица бях в Казанската катедрала. Но впрочем, все едно е в коя черква ще се молиш. В унази само украшенията са по-хубави. О, госпожице, извинявам се, може би ви отекчих. Как може? Напротив, аз трябва да ви благодаря за подобно приятно прекарване на времето. Но на мен наистина ми се стори, че ви отекчих. Не сте. Ами тогава, може ли някоя друга вечер ние пак така? Какъв достоен човек. Чак сега хубаво го познах. Не можеш да ли го да обичаш? И скромен, и разпазлив. Да, неговия приятел право казва.
чапка. Какво? Аз не взема думата си, но преди това трябва и двамата да си дадем почивка. Поне един месец. Да? Ама ти луч ли ти или какво? Ама по-рано не може. Аз вече и на послача заръчах вечеря травник такъв. Слушай, Иван Кузмич Миричак, ожени се ти казвам! Ожени! Ако не заради тебе, ти да не заради мене! Да те лаская, защото си експедитор или там някакъв. От любов ти го казвам! Хайде! Стига вече! Стига! Погледни! С очите на разумен човек и се ожени. Но да би било възможно, аз щях. Иван Кузмич Миричак, слънце му, искаш ли да ти падна на колене? Защо? Виж, на колене съм! Навек няма да забравя услугата, която ще ми сториш, само се ожени. Но не може. Не може. Поругай! Поругай! Човек никога не се е раждал такъв глупак. Поругайте! За кого се трудиш, а? За кого се трепах? Че какво ми е на мене? Ей, сега ще те оставя и ще видиш как ще стане сам. Че кой те е мой? Ето, тръгвам си. Ами върви си. Да, оставям те. Върви. Тази къща, следата. Но ти ще пропаднеш без мене, ако не те оженеш, ще останеш завинаги глупак. Те, какво да и те? Върви по дяволите! Стига! Там е мястото! Добре! При твоя стар приятел дявола! Хайде! И на ново си сега си щупиш кръка! Отрепка си ти! Не чиновник! Я да не! Стига! Я да не видя кой е това! Няма да не видиш! И Васил! Глупак! Няма! Няма, госпожо. Ние не се караме. Не се караме. Скажи, Иван Кузмич, пригодени. Аз, госпожите, дойдох да ви изясня една работа. Какво е? Аз първо искам да знам дали няма да ви се стори странно това, което ще ви кажа. Не мога да знам какво е това. Аз искам да ви кажа, Какво искате да ми кажете? но то е нещо, което не сте чували до сега. И какво е? То е... Аз да си призная... Да? О, Боже Господи, що за човек?
Съмнявам се. Госпожице! Той иска да ви каже! Иска да ви поиска! Искай, бе! Иска! Иска да поиска ръката ви! Да ви каже, че ви обожава, че не спява! И ви иска ръката! Но какво? Ето! Госпожице, съгласни сте да видите щастие на този смъртен! Аз никак не смея да мисля, че мога да си дам щастие, но, впрочем, съм съгласна. Ето! Дайте си ръцете! Ела тук, Иван Кой! Ръцете! Ръцете, казах! Хайде сега! Бог да те благослови! Съгласен съм! И одобрявам вашия съюз! Драги младоженци, събрали сме се тук сега, за да ви кажа, че бракът, това е една такава работа. Това не е като да хванеш фаитон, но да отидеш някъде. Бракът е задължение от съвсем друг род. Той е едно такова задължение, но какво задължение е той, ще ви кажа друг път, защото сега нямам време. Хайде сега, Иван Кузмич, да уни годиницата си. И сега може да направиш това. И сега си длъжен да направиш това. Така се полага! Аз, госпожице, аз трябва да ви попитам каква хубава реч имате. Защо имате? Аз такова по-бързо да се облечете, защото да си призная, вече и гости поканих в църквата и за карета пратих. Аз знам, че вашата сватбена рокля вече е готова, да. Хайде, братко, да си жив и здрав, да преживееш там благополучие, богатство, изобилие, много деца да се народите, повече от чест. Хайде, аз отивам да видя маската, дали са нагласили и за всеки случай ще ти скрия шапка. Всъщност, като си помисля само и след няколко минути ще бъда женен. Изведнъж ще всуся блаженството, което го има, може би само в приказките. Толкова години живях в спокойствие. Ето, живях, а сега трябва да се омъжа. И колко грижи само. Деца, момчета, немирен народ. Блаженство! Блаженство, което дори не можеш да изразиш. Па и думи няма да намериш да изразиш. И после момичета ще се заведат, ще израснат и хайде омъжвай ги. Да, хубаво, ако се омъжат за добри. Ама ако се омъжат за пияници или за такива, които са готови още днес да заложат на карта всичко, което е зад гърба им. Всъщност, като се замислиш хубавичко за това, ти става някак си страшно. Не можах да се повеселя и през момичеството си. За цял живот, за вечни времена. Свърши се и край. Невъзможно. Дори сега
сега не мога да избягам назад. Не, невъзможно. А вече всичко е готово. Ето. И каретата там чака. Не. И хора, и на вратите, и навред. Не. И шапката си забравих. Мигът не може без шапка, неудобно. А ето прозорецът е отворен. Какво ли ще стане, ако избягам през прозореца? Не. Невъзможно. Ама то не е толкова високо. Само един цокъл. Но и той не е толкова висок. Дали да опитам? Какво ли ще стане, ако? Пайтунчията на Семеновския въз! На канала! Хайде бе! Идвай! И аз самата не знам какво става с мене. Пак ме застремя и цялата търпеля. Ох, дано да е излязъл за минутка от стаята. Но къде е той? Никого няма. Къде е отишъл? Пялка! Иван Кузмич, при вас ли? Не, искам аз да те поздравя за сватбичката. Тук го няма. Не се опитвал при мен, може да е в стаята на Леля ти. Лелечко! Да, Иван Кузмич. Какво? Иван Кузмич! При вас ли? Не, при мене не се отива. Той трябва да е някъде тук. Но го няма тук. Ами в Андрейто го няма. Не се е случило нещо. Иван Кузмич го няма. Как така го няма? Отиде ли си? Не, дори не си отишъл. Как така ти го няма, ти не си отишъл? И така. Къде се тяла и на ум не ми идва. През цял време бях в Андрейто, не е дохождал там. А по задната стълба съвсем не може да мине. Майко, не, това е невъзможно. Не може да се изгуби без да излиза и стаята. Сигурно се е скрил. Иван Кузмич! Иван Кузмич, излез! Иван Кузмич! Хайде! Стигат тези шеги! Църквата, венчалка! Иване! Ами я да питаме момичето. То през цялото време седя навън. Доняшка! Къде е Иван Кузмич? Виждала ли си го? Кой ти през главата? През прозореца! Ама ти си да кажеш. И заминаха. Какво е песни? Вие май сте се намислили да не се посмеете. Никво да не сме само за странни позор. Аз толкова години живея, но такъв срам не съм ми читала. Вие? Как може да посрамите през цял народ? Но как може да посрамите? Ако бяхте честен човек, щяха да ви плюя в лицето. Ай да бяхте честен човек, това нещо вече сте погледнете. Аз не бих направила такова нещо, дето съм все ръка, а той още и горян. Само да пак си мъженчето ви на вас горянството. Какво? Владетец може да нареди сватбата без сватовница. Че моите дете били такива милонахива, ама чак такива, като скачат през прозорчето няма, ще ме прощавате. Това не е вярно. Това не е така. Аз ще отида, аз ще го доведа и ще го върна. Върви го връщай. Сякаш си не знаеш как са сватбените работи. Да беше излязъл през вратата и иди доди. Ама един младоженец скочили през прозорец и тук вече имаш много здраве. Ага, бе ти го нумна.